Цялостното представяне на русенския клуб предизвика заслуженото внимание на градската управа. Освен успехите на фехтовачките, сабята и рапирата са две от дисциплините, в които също са спечелени призови места. Най-малката състезателка шампион от последното състезание в Пловдив е Виктория, а на държавното първенство в София тя става втора в по-горната възрастова група до 12 години. Станах републиканска шампионка сабя 10 години в Пловдив. Русенският клуб има шампиони и при момчетата. Един от тях е Андро. Изпечелих първо място в състезанието в София на турнир Младост. Тренирам от 3 години и нещо. Преди 2 години през 2012 станах първи като Виктория. Общината се ангажира да съдейства като дофинансира клуба за предстоящите изяви. Следващият турнир е през септември и е международен. На състезателите бе връчено и знамето на община Русе.